Неделята наново продължава с още разкритие за незаконни забавления в условията на извънредното положение. Нарушаването на закона от желаещите да разпускат в барове и заведения се превърна в истинска игра. Заведенията отварят, клиентите прииждат, а полицията и РЗИ дебнат в засада. На какво се натъкна екип на Нова в Търново? Мартин Георгиев разказва. Здравей, Марти! Здравей, Майя! Намирам се в едно тихо и спокойно селце на 15-тина километра от Велико Търново село Велчево. Намирам се до една къща за гости. Селото е с около 150 жители, а тази къща, която ще видите, се оказва предпочитана от много хора. Може би заради тази тиха и спокойна обстановка. Няма уикенд тук, в който да няма събиране, парти и да няма хора, които да се е наели. Така е поне до края на февруари, разбрахме с нашия екип. Разбрахме също така, че има обосновано предположение да се счита, че с нощи в навечерието на Трифон Зарезан или Свети Валентин, това няма никакво значение, ще има празнуване на повече от регламентираните 14-15 души. До какво се стигна? Нашият екип беше тук, имаше проверка и на полицията и започна ето тази игра на криеница. На котка и мишка в странични помещения от хора от купона, които са се събрали. А тези хора какви бяха? Забележете. Лекари. Ето и още. Час преди полунощ. Всички стаи във вилата светят. Приглушено зад стените се чува и музика. Завесите на механата са спуснати. След 30 минути полиция идва на рутинна проверка. След 15 минути хлопане и викане гостите на вилата пускат полицаите. Половината вила обаче е тъмна. Събират ли се много хора? За бръката не мога да кажа, но от време на време. Няколко часа преди акцията правим опит да запазим вилата за следващата седмица. Но се оказва, че мястото е оборотно. Днес до края на февруари всички уикенди са заети, първия на март е свободен все още. От сайтът разбираме за капацитета на вилата и че се отдава цялата под наем. Става ясно, че за частни партита конфиденциалността била гарантирана. Капацитета като леглова база е до 25 човека. Ами ние може би сме около 20 ще сме, може би. Да, ами няма да бъде проблем, съвсем спокойно ще настаните, парното ни е на нас, чисто топло, насякъде, няма проблем. А ние ако я вземем цялата, смисъл това дали ще сме 20 примерно или ще дойдат още 2-3, предполагам, че... Не, за мен няма никакво значение, аз така или иначе ще ви нагласят всички 9, и това е пълния капацитет. На вилата, за да ви е по-удобно, за да не се налага да се разтягат тивани и така нататък, всеки да си на легло. Ясно е. Въпросът да можем да съберем, предполагам, че 20-22-3 човека най-много да се... Връщаме се на партито на 13 срещу 14 февруари. Полицията установява точно 14 човека. Все лекари. След като органите на реда си тръгнаха, ние останахме. Мъж от компанията отключи пристройка към къщата и изкара още 3 души оттам, казвайки им, че е чисто. Така, след игра на котка и мишка, нарушение не беше открито. Още рано сутринта гостите бяха напуснали вилата. Свързахме се отново с собственика й и вече се представихме. А ако някой ви иска за повече гости? Не ми се е случвало. Значи аз казвам категорично, винаги дори преди пандемията и преди тези обстоятелства, за зимния сезон специално просто не е удобно за над 15 гости. Къщата, понеже трапезарията в оптималния си вариант побира 15 гости, нормално да седнат на една маса. Не са ви поръчвали вила за 20-25 гости, разбрах. Категорично никой не ми е поръчвал, да. И сега, нека отново припомним част от разговорът ни вчера. А ние ако я вземем цялата, смисъл това дали ще сме 20 примерно или ще дойдат още 2-3, предполагам, че... Не, за мен няма никакво значение, аз така или иначе ще ви нагласят всички 9, и това е пълния капацитет. На вилата, за да ви е по-удобно, за да не се налага да се разтягат тивани и така нататък, всички да си на легло. Според Националния туристически регистър, регистрираните у нас къщи за гости, без да броим семейните хотели и стаи за гости, са над 3300. Не случайно този брой на къщи за гости ви го
казахме в края на този репортаж, защото очевидно контролът ще е и е много труден. А повечето такива са в наистина малки, отдалечени населени места. А тази игра на криеница продължава, а от тази игра няма печеливши нито от органите на реда, нито от хората, които си играят на котка и мишка с тях. Така е, благодаря ти много, Мартин Георгиев. Още законно нарушение ще ви покажем след минута. Вижте как продължаваме. Като има кинти, винаги съм усмихната и била. Проституцията. Бизнес за милиони. Разследване на Тина Ивайлова. Антмен и Осата. Тази вечер от 20 часа. Премиера по-нова.